Здравейте! Днес ще продължа с поредицата как да впечатлите човек от определен слънчев знак, като се спра на темата за рака и начините, по които можете да привлечете вниманието му, както и да го задържите. Мога да сведа отговора си до едно просто изречение, като отчетете емоционалните му потребности. Същите тези потребности се диктуват от образа на Луната, техен управител и закрилник. Както съм казвала и в другите си видеа, тя е образа на майката, която с голяма любов и преданост ражда и закриля децата си. Тя е стожер на дома и уюта в него. Тя е пазител и на традициите в семейството. Тя ръководи именно потребностите, емоциите и инстинктите в човешките създания. А от какво се нуждае най-силно една майка? От топло отношение, от признателност, която да разтопи душата й, от нежност и внимание, когато страда. И от много любов. Докоснете ли сърцето й, тя ще проявява своята щедрост към вас и винаги ще бъде готова да ви се притече на помощ. Просто природата й е такава. Очертах накратко и обобщено основните насоки, а сега да се спра малко по-подробно върху подходите, които са в състояние да впечатлят човек със слънце в рак, както и онези, които доста бързо могат да го отблъснат. Високата ранимост и чувствителност на рака го карат често да се затваря в себе си или да се гневи, когато стане свидетел на грубо или несправедливо отношение. Простащината и липсата на толерантност за него не са признак за сила и мъжество, а за ниска интелигентност и недостатъчно възпитание. Затова, ако желаете да впечатлите или да спечелите доверието на вашия рак, в никакъв случай не си позволявайте лукса да демонстрирате по такъв начин собствената си значимост и его. Вместо да ви се възхити, той ще ви отметне в списъка на онези, от които е добре да страни. Ще ви обясня защо. Рачетата имат нужда от усещане за стабилност и сигурност. Самите те често изпадат в колебливи състояния и преживявания, които дори могат да се назоват драматични. Всяка една експресивна емоция, изразена от друг човек, допълнително ги дисбалансира и разклаща, а те бягат точно от това. Колкото по-спокоен и уравновесен е човекът срещу тях, толкова по-комфортно се чувстват и те в негово присъствие. Така че, опитвайте се да запазвате хладнокръвие и спокойствие, а ако желаете, ракът да ви намира за близък нему. И помнете, той обича мира, а не войната. Не знам дали на вас ви е правило впечатление, но ракът със своята висока емпатийност може да ви изслуша с внимание и да прояви състрадателност към всяка ваша болка, почти винаги, когато му покажете, че имате такава нужда. Това е още един път към сближаване с него. Само не прекалявайте и не му досаждайте с често мрънкане, защото този знак е кардинален и като повечето такива знаци не уважава слабохарактерните хора. Покажете му, че за вас ценност представлява домът, хармонията в него и близките ви. Не, че няма да се впечатли от идеята ви да го заведете в скъп ресторант с изискана кухня, но доста по-силно ще го трогнете, ако организирате кулинарно пиршество за душата негова в уютна домашна обстановка. Ракът е ценител на вкусната храна, а ако пък имате умения сами да приготвяте такава, направо ще ви се възхити. И както той уважава роднините си, братята и сестрите си и другите близки или приятели, така и вие е добре да дарявате същото отношение към неговите и своите такива. Сплотеното семейство също е един от факторите, вдъхващ увереност и спокойствие в хората от този знак. Често ще видите сред редиците на природозащитниците личности със слънце в рак.
Повечето техни представители обичат животните и за тях е престъпление всяко посегателство или тормоз върху тези беззащитни създания. Не си и помисляйте в тяхно присъствие да наранявате животинче или дори само да твърдите, че мразите животните. Луната е майка не само на човека, но и на всичко, което си е извоювало правото на живот на нашата планета. Ракът е и пътешественик по душа. Любознателен също. Пътувайте с него или му разказвайте своите впечатления от запознанството си с други култури и националности. Убедена съм, че ще го впечатлите със своите знания. Това беше от мен за този прекрасен слънчев знак. Аз ви желая такова подобно слънчево настроение. Обичайте се и бъдете благодарни на Вселената за всичко онова, което е създала.